За това ще домагаме, за да знам, че е така. Една че нека се недопълнува това, нека се недопълнува на решението на влада, така нещо. Имам, е лесно ние да постъпим на Българския агенция и на това стар давам. Понекога съм, а утре е неделя, а понеделник ти мога да им кажа, па и ми да кажа. И на канал 77 мога да го дам, от и там да се фактически, сакаш да кажеш, тия ще си идат от Италия, ли така? Важи напише точно какво трябва да това, гледайте смисъла да не споменуваме да важни цифри, като не знаем начин. Информация това е това, няма да наведаме на първа държава. Дори имам право от избори на две портала да нагласим на листата трябва. Не може да се каже кой. Отлични избори може само да се наведе, толкова не може да се обясни. Кой да стане малце да поснима, ти трябва да я вземе на цедек. Не кажа какво трябва. Само лево-десно. Дойди, къде са те? Само следиш топката, виж. Включено. Следвайте да я, ти кажа да кажа. Лево-десно.
Не напади ги саме! Опа ги жадат. Не се скели. Може и те да те фане. Фаут из интернета. Не, рекламно мръза си. Tegne. Gdje si sam ušla?
Ja. Ja. Ти можеш да отвориш от смета? Извади го и го тегли на петеля. Ще, да, това е вече. Свободно, свободно. На петеля, на петеля. Може, сгоре. Чекай.